Приятели, а и вече роднини, са подготвили тези две страхотни пилета, печени, като специален дар за Куба. Куба през цялото време ги гледаше, ама не смее да пипне, защото не знае дали ще трябва да ги заслужава. По принцип, по традиция, Куба трябва да изиграе една вечерица, за да ги спечели, но младоженците се показаха, така да се каже, милостиви и решиха директно да ги подарят на Куба. Затова Куба тези пилета са си твои, може спокойно да си ги консумираш. Може даже да покажеш някакви гости. Така нека да поминаме Куба, уважаеми гости. А пък аз сега все пак ще пусна една ръченица, защото българска сватба без ръченица не е имало, няма и видно. А който желае, нека да заповяда на ръченицата и да видим кой ще играе най-добре.
Нека да подираме към Лайковица, а сега, драги гости, време е за кумското хоро. Песента се казва Пи куме, а всички да се хванем на едно хубаво хоро за кума и за кумицата. Yeah.
Браво всички, така, уважаеми гости, сега както обещах, след 12-тия момент от самото тържество, момента, в който малко семейство ще разрежат пред вас и сватбената торта. За да се случи това нещо, първо трябва тортата, защото да има мъженица, нали? Така, ще помоля мъженците да пристъпят до тортата. А така ще бъда да обяснявам как става цялата тази процедура с разрязването на тортата и евентуално да полагам на младоженците.